татко, между вас не е тясно, но ви обичам. Това да е ясно. Аз съм по средата и родителите ми ме теглят. Моя е, моя е, дърпай, дърпай. Моя е, моя е. Стига докато не съм полудяла. Адски се ядосвам и като се ядосвам, направо пообяснявам. Българската национална телевизия представя детския документален филм «Оливия между двамата». Ало, тук е Оливия. Здравей, тате. И ти ми липсваш. Чао, Габи. Чао, ще се видим в петък. Обади се като пристигнеш. Довиждане. Мама и татко никога не са живели заедно. Мисля, че и двамата ме искат. И двамата ме обичат. Например, когато съм при мама, а татко се обади и каже: Оливия, много ми липсваш. Ми се приисква да се върна при него. Татко! Това е татко. Това е Елинор. Това съм аз. А това е Малин. Ако искаш да прекарваш тук повече време, може да ти направим твоя собствена стая, нещо в ориенталски стил, с златно. Какво ще кажеш? Ще ти хареса. Татко, аз вече пораснах много. Няма ли да може да ми купите един по-голям гардероб? Необходим ми е. А баба ти може да ти ушие пердета. Не искаш ли? Телефонът звъни. За тебе. Оливия слуша. Здравей, мамо. Когато казах на мама, че ще остана още една седмица, за да ми направят стаята, имах чувството, че тя е имала някакви планове за нас и ще трябва да ги отложи. Тя продължи да ме пита: ми сега какво ще правим? Когато гледам тази апликация, си мисля: беше забавно, когато я правихме. И мама започва да ми липсва. Тя винаги ми липсва, където и да съм. Как я караш? Не много добре. Каза ли им колко си нещастна? Казах им, че ги обичам и двамата, но не мога да им обещая да прекарвам повече време с единия от тях. И защо да го правя? Те също трябва да си поговорят. Така е. Страхувам се, че нашите ще се разделят. Понякога е наистина ужасно. Много се карат. Защо да не направим група и да пишем песни за това, колко ни е мъчно, когато родителите ни се карат? Когато пееш, се чувстваш по-добре. Ние всички имаме родители, женени или разделени. Това не е само за мен, а за всички деца, чието родители се карат. Ще го направим заради тях. Мир! Добре, добре. Ей, това беше подло. Искам този цвят и ето този. Внимавай! Добре, така, така, насам. Давай. Татко, би ли хванал това? Готово. Не е ли много светъл? Не може ли да изберем друг цвят? Това е новата ми стая. Много е красива. Колко е готина. И на мен много ми харесва. Когато си при майка си и те няма тук, баща ти сигурно ще съжалява, че ти е направил тази стая.
Не идвам тук само заради стаята, обаче ще продължавам да си живея и при мама. Аз ли съм на барабаните? Този свят е светъл. Трябва да звучи така. Хайде. Но не е толкова важно. Все още не сме световни звезди. О, казах все още. Престанете, не издържам вече. 1, 2, 3, 4. Затръшвам аз вратата, не издържам вече. Бягам в света на мечтите, а мама продължава, време е за обед. Но моето гърло се свива. Мамо, татко, държите ме натясно. И двама ви обичам, нека да е ясно. Заедно бихме били тъй щастливи. Щастливи да сме заедно, не е опасно. Обажда ми се татко, отвръща му се свой. Мамо, татко, чувствам се натясно. И двама ви обичам, нека да е ясно. Щастливи да сме заедно, това ще е прекрасно! Страхотно! Момичета, беше супер, че дойдохте. Довиждане! Когато се върна при мама, ще се забавляваме страхотно. Но не спирам да си мисля, че току-що ремонтирах стаята си. Бих искала да и се порадвам още малко. Сигурна съм и, че много ще липсвам на татко. А и стаята ми ще си стои съвсем празна. Тал Крюген има дървета. Обичам да гледам къщата на мама от метрото. Искам да те цункам, Оливия. Какво каза? Искам да цункам, Оливия. Искам да те цункам. Искаш ли да видиш кои са най-готените футболисти? Да, искам. Ким Калстрим. Златан Ибрахимович? Да. Харесва мама, защото е много приятно да си говориш с нея. Тя казва каквото мисли, не като някои други. Това ми харесва. Оливия? Да? Майкъл излезе от Биг Брадър, нали? С татко не обсъждаме кой футболист е най-готин. Той обикновено казва, видя ли го какъв гол вкара. А с мама не говорим за това. Мамо, ще си правим група. Марина, Мариеве, Паулина. Ще пеете ли? Елате и ме прегърнете. С тази група искаме да покажем на родителите си, че ни е умръзнало и че ни е много мъчно. Искам да сме заедно. Елате и ме прегърнете. Fire Girls. Елате на концерта. Да напишем спектакъл, а не концерт. Ще бъде само за родителите ни. Трябва да упражним стъпките. Добре, да започваме. Давайте, Fire Girls! Казвахте ми някога, че съм вашето скъпо момиче, но нещо се промени. Обърка се всичко. Сега сме сами. Елате и заедно ме прегърнете. И двама ви обичам, нека да е ясно. И двамата ви обожавам. Луда съм по вас. Искам да бъдете при мене. Елате и ме прегърнете. Обичам ви! Елате и ме прегърнете. И двама ви обичам. Направо се ви обожавам. Искам да си бъдем заедно. Елате и ме прегърнете. Обичам ви. Завинаги. Отвори я. Спектакъл. Концерт на Fire Girls. Спектакъл. Къде ще бъде? Познай. В Глоб театър? Разбира се, че ще дойдем. Супер!
Можете да запишете диск направо при Ан, професионално стон режисьор. Познайте, можем да запишем диск при моята леля стон режисьор. Здравейте, Оливия, радвам се да те видя. Проба. И двама ви обичам. Нека да е ясно. Искам да се съберем. Елате и ме прегърнете. Трябва да раздадете автографи на феновете си. Като по-голяма, се чувствам все по-добре. Ставам по-решителна. Дали след 10 години вашите ще ви тормозят? Не, тогава ще сме големи. Ще ни тормозят вечно. Плащай сметките. След 10 години ще бъде по-забавно. Ние протестираме! Fire Girls! Татко ще дойде да ни гледа, за мама не знам, но се надявам. Въпросът не е, че ще ставам световно известна звезда, но искам да ме гледат. Знам, че и двамата ме обичат. Оливия, майка ти е на телефона. Благодаря, до скоро! Какво ти каза? Пожелай ми успех. Имаме 10 минути, Божичко! Трябва да се успокоим. Аз съм много притеснена. Наши обичани родители. На бял свят, щом се появих, бях вашето скъпо момиче. Но нещо се промени. Обърка се всичко. Така че елате и ме прегърнете. И двама ви обичам, нека да е ясно. И двамата ви обожавам. Луда съм по вас. Искам да бъдете при мене. Елате и ме прегърнете. Обичам ви. Обичам ви. Елате и ме прегърнете. Двама ви обичам. Направо си ви обожавам. Искам да бъдете при мене. Елате и ме прегърнете. Обичам ви! Сега и мама и татко знаят какво чувствам. Не мисля за това дали нещо се е променило. То е малко като да получиш хубав подарък и после да не мислиш повече за него. И животът е такъв. Гледахте шведския документален филм «Оливия между двамата», подготвен за излъчване от екип на главна редакция детски и младежки програми при Българската национална телевизия.